На вниманието на другия Аз съм много скучна принцип. Да пиете много вода. Това е гадно. Вижки! Как го дадиш? Нас не смесвам, обаче ти свърши едното, тогава вече можеш. За жена ми, какво това, нали не е сама? Аз пък ще си сипя ощеретия. Ася! Той каза и се отряза. Така ли стана, пак ли ползвам чужда фраза? От ВИК или Драгиева чешма. С луканка в... С него, двамата заедно. То не се ли разбира, като сме заедно? Съсетия е тука. Елата, сега всичките. Ето с тази компания. С мама и тати. Ще се рапира. Хайде тая вечер някой да спонсорира. О, много неща. Всичко. За бутилка руски нищо не правят. Това е гадно. За купона или нещо на пилот. Водка вече. Водка. Преди беше уиски, ама нещо стана изведнъж. Научих го. Уиски. Но преди това, за копчай си път. Не, ракия не докосваме. По-добре от уиски вече, да. Ракията ни води на лоши места. Също. Не, това е гадно. Не, зависи. Ако е много хубаво. Тук е каубойски бар. Ти кажи. Значи, ти си кажи за себе си, аз ще ти кажа за мен. Еми аз както въртя кючеца и изведнъж просто ми пада енергията и бам на земята. Заспива, в провокатьор заспива. Ама това е добрия вариант, това е без драйфане, това е защитна мярка за драйфане, иначе всички са виждали другия вариант. Еми аз пия, драйфам и... Зелено. Плача понякога. Зелено. Бия хора, кърта парапети, не пикая, кърта парапети и това е. Токсикологията чат пара. Не, отдавна не се е случвало. Нямах нито една стотинка в портмонето ми, стигнал съм до терминал 2, прибрал съм се от терминал 2. Няма такива случаи. Нима! Нима, да. Защото свидетели друго казват. Те са анонимни само. Вижки! Служи противогаза, нямаше аватар. Случвало се е тук-там. Правил съм го, не е правилното нещо. Строго забранено, бейби. Тичам на газар, ти пък на кошар. Ма да. Извинявам се. Ти пък на кошар. Ай, стига бе, спри да си снобар. Нищо. Токсикологията не знам. Говорите за слабаците. Токсикологията, като ме завържат и няма на къде. Първото ми напиване беше да доведе до токсикология и така не съм спрял. Да. Смърт. Да, шемара. Няма женки. Кво? Го изпускат много. Лошо, не знам. Изпускат. Да, изпускат. Не са щастливи хора. Слаби. Браво, тях. Възхищавам се на такива хора. Много ме кефте. Пак ще се напия и ще карам колело. Защото никой не пие колкото нас. Това сме двамата най-големи пияници въобще. Защото съм най-диви алкохолик. Ами, слушайте сега. Не трябва май. Ха наляво, ха надясно, бам в едно дърво. Ай, стига бе, кога порасна то. Да пият едно от нас. Пийте повече, пийте висок градус. Това е посланието. Да пиете много вода. Вика. Горна баня. Точно така, това е правилният. Нали така, от моята чешмата потече ракия, че от вода хваща се режда и без мукница от вътрешни. Гейско отвратително, не. 20 лева.